Добро утро! Епизод номер 498 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е течовете на покрива се поправят в сухо време. Течовете на покрива се поправят в сухо време. Естествено, това е някаква метафора, с която ще ви запозная. Не става въпрос за течове, които буквално да поправяте в офиса си или в къщи. Но ще стартирам с една история, за която се сетих наскоро, за един човек, който има някакви течове в къщата си и дълго време не ги поправя. Дошло време, в което обаче неговите приятели го попитали: абе, защо не си оправиш тези течове от тавана и така, когато вали дъжд, нали, винаги ти капе, имаш така петна по стените. И човека много сериозно отговорил следното. Ами вижте какво, сега, когато вали дъжд, не мога да си оправя течовете, защото съответно, нали, трябва да се кача, опасно е, хлъзгаво е, мога да се пребия, така че когато вали, не мога да ги поправя. Когато обаче спре да вали, реално нямам течове, така че няма нужда да ги поправя, защото нищо не капе. И това естествено е метафора, течовете, външните течове са метафората за хроничните проблеми, които се появяват. Какво? Нека да направим аналогията във вашата работа като ръководител на екип, за вашите, кои са типичните течове. Текучеството, а всъщност тук има и така малка заигравка и с думите, един от хроничните проблеми може да бъде текучеството. Един теч. Какъв може? И то текучеството, което е нежелано, т.е. напускат ви хора, които при равни други условия бихте искали да задържите. Какво може да бъде друг теч в екипа ви? Друг теч може да бъде това, че хората, може да бъде токсичната култура. Ето пак, теч и токсична култура, пак двете. Друг теч, метафоричен в екипа ви, може да бъде това, че хората преработват или са на ръба на бърнаут. Друг теч в екипа ви може да бъде това, че получавате прекалено много ескалации от клиенти за това, че трябва да се доработва нещо, да се дооправя и така нататък и така нататък. Тоест, всичките тези течове, тогава когато сте в режим, в който имате много работа и когато те идват при вас, всъщност вие не може да влезете в режим, че не може да ги коригирате, защото са прекалено много и трябва едва ли не дъжда да спре, т.е. дъждът от оплаквания, дъждът от непрекъснатото гонене на срокове да спре и едва тогава да поправите тези екипни течове. Но тогава, когато имате време, тогава, когато не вали, когато е хубаво времето, какво се случва? Не се сещате за тези неща. Т.е. когато всичко върви както трябва, не спирате да вземете, да обърнете внимание на текущото, дали е такова каквото искате, дали токсичните поведения, които игнорирате в екипа си, е дошло време да бъдат адресирани. И е много интересна тази метафора и на мен много ми харесва за този човек, който много лесно можем да видим безмислието за това, че ако човек има определен теч и си обяснява на себе си, когато, нали, вали, не мога да си поправя покрива, защото е опасно, когато обаче не вали, няма смисъл да го правим, защото нищо не тече. Много е лесно да го забележим отстрани, че това е някакво безумие, обаче в същото време, като че се случва в повече, отколкото, а може би по-близко, може би буквално под носа, тези течове ви се случват буквално под носа. Естествено, смисъла на тези епизоди е просто през тези метафори, истории, споделяне на опит, по-скоро да ви замисли дали имате такива течове в екипа си, които подлежат на коригиране. И нещо, което може би не е най-естественото, но тогава, когато е хубаво времето, да помислите за нещата, които изискват целенасочено внимание.
И честно казано, сега в момента с това дистанционната работа вкъщи, тогава, честно казано, в момента оборотите на ритъма на работа е намален. Т.е. от една гледна точка може да се каже, че в момента е супер слънчево, супер благоприятно времето за отстраняване на течовете от покрива. Ако използвам аналогията с екипната работа, сега, че темпото е малко по-забавено, е перфектното време да видите кои са течовете и нещо повече, не да ги измисляте и да отидете в екипа си и да кажете върху това трябва да коригираме, а по-скоро да седнете заедно и или виртуално, в една виртуална маса, да повдигнете темата с това, имаме ли течове, кои са те, какво може да направим, сега подходящо време ли, когато не сме чак толкова натоварени, да се погрижим сега да се отстранят течовете, за да сме подготвени това, когато завалят дъждовете и се засили работата, да не капе в стаята. Това беше за днес епизод 498. Течовете на покрива се поправят в сухо време. Сега мисля, че е перфектното сухо време в извънредното положение. На края на епизода книгата «Паркира егото» и «Студена душ за менеджери» са налични на сайта на Equinox Partners. Може да ги поръчате в книжен формат, дигитален, аудио, всякакъв. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!